Това ден продължава. Красимир Каракачанов е тук при мен от ВМРО. Здравейте, господин Каракачанов. Здравейте. Радвам се да ви видя. Удоволствието е взаимно. Как сте? Много добре. Кампанията как ви изглежда? Тя е вече на своя финал. Очаквана като начин на ход или? Вижте, тя кампанията е такава каквато я направиш. Партиите от сглобката, ПП, ГЕРБ и ДПС се опитваха да отвратат хората и да им обяснят, че няма смисъл да гласуват, за да могат те с купения тигански вот и с твърдия си партиен електорат да вземат максимум гласове. Докато кампанията на ВМРО беше точно обратната. Срещи с хората, включително по малки населени места, където, както ми казаха вчера в едно село, в което аз съм ходил поне 2-3 пъти до сега, Карланово до Петрич, вика, ти си единственият човек от телевизора, който сме виждали последните години на живо. Тоест, нашата кампания беше да убедиме хората, че трябва да се гласува. Защото това, което ги отвращава, сглобката, безпринципността, подчинението на чужди интереси, битката за постове и за пари, която наблюдавахме в правителството на сглобката, ги отвръщава. Точно това им обяснявахме, че има смисъл да се гласува, защото тези трябва да бъдат наказани, но няма да стане като ги псуваш по телевизора или пред телевизора, а като отидеш и гласуваш против тях. Какво обаче ви казват хората, избирателите? Ще отидат ли да гласуват или не? Избирателната активност през последните избори е ниска. Тя става все по-ниска, защото отвръщава хората. Това, което виждат през управлението на едно или друго правителство, то отвръщава хората и тя става все по-ниска. Но точно това е смисъл от една предизборна кампания, каквато ние водихме, при хората да им се обяснява. Да чуеш първо техните приоритети и да ги свариш с твоите приоритети. Да си в час дали това, което ти си мислиш, че е важно за българския народ и хората смятат, че е важно за тях. Така че това е важното. И аз мисля, че успяхме на много места, поне моите лични впечатления са такива, е да запалиме малко ентусиазъм в, за съжаление, отчаяния български народ. Колко време мина от общото ви управление с ГЕРБ? Повече от 3 години? Малко повече от 3 години. Има ли, усещате ли все още необходимост да обяснявате за това партньорство с ГЕРБ на избирателите, които срещате? Някъде се налага, на други места хората казват, вие като бяхте, ВМРО като бяхте в властта, нямаше тези безобразия, които се правеха по времето на сглобката. Вие държахте за против циганизацията, държахте против нелегалната имиграция, борба с древната битова престъпност, направихте това, хората се сещат. Не са толкова късопаметни, колкото смятат някои от управляващите ни. Така че и такива въпроси. Тревожи ли ви социологията, моментната снимка, която ни показват сега социологическите агенции, ВМРО, не дават на ВМРО да премине 4% праг като данни? Те, ако помните и на президентските избори 2016 година, не ни даваха добри резултати. Аз като кандидат за президент се класирах трети с 612 000 гласа. И 17-та година, и 14-та година, и 21-та година. Тоест не гледате в момента сериозно на социологията. Ще ви го кажа в прав текст. Практика стана в България. Големите партии, които разполагат с огромните пари, които са откраднали от нас, разбира се, гражданите, да си плащат и за социологията. И това го знаем всички. Така че да ви кажа, хората много-много не се впечатляват. Но социологията сякаш позна на предишните избори. Ами, тя и сега ще познае. Не сте генерално, част от парламента. Генерално, не бяхте защото част, горе-долу да. Тенденциите, да, ниска избирателна активност, това, горе-долу ще познае. И след което пък ще имат и много поводи да се управляват. Но нека, е да, нека да не критикуваме социологията. Има и социологически агенции, които са съвестни и си вършат работата почтено. Имате ли отговор на въпроса? Със сигурност сте разсъждавали и сте правили равносметка, защо ВМРО пропусна последните парламенти като представителство? Ами, каква е причината? Защото след 21-а година имаше един период от малко повече от 2 години, в които не бяхме толкова активни. Може би и от някакъв комплекс от участието в изпълнителната власт. Но айде да погледнем 3 години по-късно. Извинявайте, вземам сектора, за който аз отговарях. Сигурност и отбрана. Министър на отбраната и вице-премьер по сигурността. Извинявайте, но по наше време, и това хората го забелязват, по наше време нямаше тълпи нелегални мигранти, които да обикалят по София и по големите градове. Защото като военен министър бях разпоредил армията на границата и недопускане на българска територия. А не да ги регистрираме тук, а те да бягат на запад, после да не ги връщат и да се мотат по центровете на градовете. Тогава
за армията се полагаха усилия и бяха свършили много работи. Самите военнослужащи, което мен лично ме удовлетворява. Много хора, които аз не ги познавам, които са служили по мое време или които сега продължават да служат и могат да направят сравнение, цивилни, застават мирно и ми казват: благодарим ви, господин министър, по ваше време беше друго. Така че няма основание от това, което ние сме направили в нашето управление, да се притесняваме. Напротив, трябва да се притесняват тези, които подчиниха България на чужди интереси. Аз по-скоро ви попитах какво обяснението ви да сте пропуснали последните парламенти. Обяснението е това, че не бяхме активни. Или, а появата на други формации, възможно ли е това да се отрази? Разбира се, че имаше и поява. Няма вакуум в политическото пространство, както и в живота няма вакуум. Да. Вакуум е в главите само на политиците от глобката. Появиха се и други политически формации, които с доста по-кресливи и лъжливи лозунги обясняваха ни как няма COVID. Оп, хората се подлъгаха, не им харесваха мерките. Обясняваха ни как сега ще ни извадят от Европейския съюз и НАТО, пък сега ги гледаме, че не се борят за Европейския парламент. Възниква въпросът: за какво се бориш? За заплатката в Европарламента? Нали си против членство като условие? Какво да направят? Глупости. Това нали е аргумента. Нали са против НАТО, пък не говорят за други работи. Крайно време е България да си върне суверенитета. На нас не ни трябват нито проамерикански, нито проруски политически проекти. Защото България има своите интереси и трябва да следва една политика, която е, примерно ще го нагледа с пример, политика, която е по-близка до политиката на един Виктор Орбан, а не политиката на Урсула фон дер Лайен. Политика на суверенитет и приоритет на националния интерес. Добре. А не на посолството или посолствата, без значение дали са посолствата от изток или посолството от запад. Сега, споменахте думичката приоритет и ви питам за вашите три приоритета, които споделяте на вашите избиратели. Онова, което ще направите, ама имате и визията как, за да не са кухи слогани и обещания от предизборната си. За разлика от много от партиите, които говорят, че те в бъдеще време, ние говорим неща, които добре сме започнали да правим. Три. Първо, първия. Демографията. Как? Демографията. Първото, което ние въведохме, семейно подоходното облагане. И тук трябва да се продължи. Ние изчезваме като нация. Въпросът как? Ще ви отговоря по директния начин. Първо, стимулиране на учещите и работещите семейства. Раждаемостта в тези семейства и подпомагане на тези семейства. Как? Средства от първо, къде? Средства от бюджета. Вместо да ги изливаш в гетата, където няма никакъв ефект. Абсолютно никакъв. В циганските гета ефект няма. Неграмотността нараства, битовата престъпност, наркоманиите и всичко. Разкажете там ни как стимулираме хората да учат и да раждат деца. Ще ви кажа как. В Конституцията е записано: образованието до 16 годишна възраст е задължително и безплатно. Онези представители на нашето общество, гетата, които не учат и не работят, не получават социални помощи. Когато си нарушил Конституцията, си носиш отговорност. Образователна повинност. Пак казвам, Конституцията пише до 16 годишна възраст, образованието е задължително и безплатно. След което подпомагане на учещи и работещи семейства, семейства, които раждат деца, 500 лева детски надбавки. Големия проблем е несигурността. Извинете, 500 лева детски надбавки на месец. На месец. Това е сумата. За дете. След което семейно подоходното облагане си остава като принцип, който ние въведохме. След което млади семейства. Взел съм опита, който използват някои европейски държави. Примерно на Унгария, ако щете дори една Русия, в борбата с демографската криза. И там резултат има, за разлика от други държави. Младо семейство за първо семейно жилище получава безлихвен кредит, 5 до 7 години гратисен период, ниска лихва. При второ дете държавата опрощава част от заема, при трето дете 25. С банките как ще се оправите? Аз ще ви кажа, в България има една банка. Как се опрощава заема? Българската, точно така, ще ви кажа как. Банката за възстановяване и развитие е банка за подпомагане на българите, на средния и дребния бизнес. Тя се превърна последните 10 години, не последните 3, последните 10 години, в банка на олигарсите и те получават държавните пари на изгодни условия, а тези пари трябва да ги получават хората, средния и дребния бизнес. Ето оттам, чрез държавна политика се казва. Защото в частните банки няма как да го направиш. Подобни принципи в частните банки не можеш да го направиш. Така че подпомагане на младите семейства, стимулиране. За да затворим първия приоритет и да стигнем до втория, само ми кажете всичко това, което ни разказвате като визия, как се случва през парламента, законодателни промени, задължително естествено, трябва естествено да има. Естествено, подоходното облагане вече съществува, ние го вкарахме 20-та година, то е факт. Всичко става чрез законодателни промени в парламента. Не става да чакаш едни министри, които си развяват новите костюми,
няма как да свършат работа. Втори приоритет. Втори приоритет, това ти е енергетиката. Защото без енергия на нормални цени няма да има икономика и хората ще емигрират от България. Те са свързани нещата. А за да имаш нормална енергетика, трябва да се замрази така наречената зелена сделка, която е не само утопия, това е убийство на европейската... Да се замрази изцяло или да се отложи затварянето на тецовете за определен период? Вижте, замразяваше, защото какво значи определен период? Какъв е периода? Почваме да спориме колко период? 5, 3, 2, 20 години? Не, замразява се. Това е вредна идеология. А не може ли да се оптимизира работата на тецовете в смисъл на това, когато имаме нужда, както беше спрян на природния газ от Русия, тогава тецовете свършиха така, буферната работа. В момента, това е доста скъпа енергия. Ние плащаме много за тецовете. Скъпа е, защото плащаме едни измислени от Брюксел такси. Ние плащаме глоба на практика. България и другите европейски държави. Говорите за въглеродните квоти. Точно така. Плащаме глоба за това, че произвеждаме електроенергия. Извинявайте, но това е дискриминация и не е нормално. Възможно ли е обаче да се стигне до такава сделка с Европейския съюз? Всяка една държава в Европейския съюз има право на вето. И естествено, че тъй като в тази военна икономическа криза, тъй като военният конфликт не е само в Украина, започва да придобива един глобален характер. Напрежение виждаме в Близкия изток. Виждате, вчера Байден разрешава на украинците с американските ракети да стрелят по руска територия. Това означава разрастване на конфликта, а не търсене на мирно решение. И ние трябва да мислим в един разрастващ се конфликт. Първо, как да не бъдем замесени в този конфликт? И второ, как се справяме с изхранването и издръжката на българското население? Не на други населения, не на други държави, на българското население. Добре. Така че икономиката, т.е. така че когато говорим за зелената сделка, замразяване, възстановяване на проекта Белене, абсолютно престъпление. Това трети приоритет ли го слагате към втория? Към втория от енергетиката. Това ти е... няма как и няма логика да закриваш един проект, в който си вложил над 4 милиарда. И който срещу още 2 милиарда можеш да довършиш, да пуснеш в експлоатация и да осигуриш ефтин ток на хората, да лъжеш сега в момента... То зависи оборудването, което го купихме преди години, в какво състояние. Сериозно? Ами нали е лошо? И затова искаме да го дадем на Украина. Извинявайте. Напротив, играта е много проста. Да си унищожиме реакторите, които имаме, да спреме енергетиката, която имаме, за да купиме нови два реактора за 50 милиарда. Завиждате ли разликата? Вместо 2 милиарда за довършване, 50 милиарда. Тук е далаверата, както на посолството, което ни притиска по всеки един въпрос, така и на нашите безгръбначни политици. Те пък си правят сметка. От 2 милиарда комисионата ще е 2-300 милиона. От 50 милиарда, 5-6 милиарда ще турат от джоба. Кой взима комисионните? Кой взема? Всички тези, които си играха в годините с енергетиката, спираме, пускаме, спираме южен поток. Това във всички сектори ли е така? Не случайно ви питам, защото сте бил министър. Комисионни взимат ли се така? В онези сектори, в които има подобни огромни пари, е така. Примерно F-16 изтребителите. При F-16 сделката между две държави няма как да има комисионна. Е много просто. Парите се намират в гаранционна сметка. И без подписа на министъра на финансите разликата... и министъра на отбраната и шефа на БНБ не може да изтегне шанс. А тук разликата каква е, че не са две държави, а е компания и държава? Много е просто. Когато две държави министрите подписват и директно държавите се договорят, няма как. Примерно за F-16, кой от Тръмп ли отиде, си потърсиш комисионната? Или от военния министър на щатите, или от шефа на Пентагона? Как да стане? Дайте третия приоритет. А когато правят сделки с частни компании, всичко минава през едни адвокатски кантори, през едни посреднически фирми и така изчезват едни пари, каквито изчезват в здравеопазването. Приспорвам ви. Трети приоритет – здравеопазване. Да. Най-бързо умиращата нация с най-нисък... Какво да правим там? Много е просто. Трябва да имаме медицински кадри. А за да ги имаш медицинските кадри, ние ги произвеждаме. Тоест излизат от учебните заведения и медицински сестри, и лекари. Заплатите ли трябва да се увеличат? Естествено, че трябва да дигнем заплатите. Първо. Гледате ли тук последните дни, извинявайте, че ви прекъсвам, спора с заплатите? Работодатели и синдикати искат увеличение на заплатите. Естествено, че говорим в медицинския сектор, не искам да обида никой, но медицинските сестри са средно на почти пенсионна възраст, защото те получават мизерни възнаграждения. Правиш им труда на санитари, на медици, медицински сестри и лекари, първа категория труд. Не може да си медицинска сестра да получаваш по-малко от 3000 лева. Не може обаче един млад лекар, завършил в България, да започва с има-няма 2000 лева, а шефове на клиники да слагат по 60, по 80, по 90 хиляди лева в джоба. В същото време... Финал, господин Каракачанов, в свършени време трябва да го спазваме. Т.е. ти не подсигуриш ли твоите медици да лекуват твоето население? Ти си инвестирал в тези хора. Един медик, за да го обучим, изисква 200 хиляди. На заплатите на медицински сестри и лекари. И прекратяване на източването
на парите. 8 милиарда за здравеопазване. Здравеопазването става все по-лошо. Моля, имате възможност да се обърнете към избирателите и да споделите номера на вашата бюлетина. Аз към български избиратели съм се обръщал много пъти. И сега ги призовавам. България се намира в една предвойна ситуация. На България не трябва участие в чужди войни, а търсене на мирно решение. Следователно, трябва да бъдат избрани нормални хора. На България не трябва джендър идеологията, не трябва зелената сделка, трябват и разумни български политици, които отстояват български национален интерес. Мой призив към всички нормални, добри българи. Излезте, гласувайте, за да разглобиме злобката. Можете да го направите с номер 26, гласувайки за ВМРО в интегралната бюлетина. Успех, господин Каракачанов, на вас в предизборната кампания. Ще видим на 9 юни какво ще отреди българския избирател. Реклама сега, уважаеми зрители. Продължаваме напред с останалите теми.